След войната атака над Украйна у нас отново започнаха дебати относно съдбата на паметника на съветската армия. Политици и граждани декорираха отново своя глас за демонтирането на този паметник. Габриел Андреева разказва последното развитие на този сюжет. Още в първия ден на военните атаки над Украйна, историкът Кирил Чуканов организира протест пред паметника на съветската армия в София. Това не е никакъв паметник, това е позорен стълб на Червената армия окупаторк. Като народ, като държава няма никаква причина ние да почитаме нещо, което ни унижава. Едно шествие, протест, което цели да премахне руското знаме и незаконните венци. Мъж беше задържан от полицията заради действията си. Пуснете човека! Пуснете човека! Тълпата протестиращи блокира полицейската кола с викове. Тук не е Москва! Тук не е Москва! Тук не е Москва! Тук не е Москва! След което мъжът беше освободен. Реакциите не закъсняха. Кметът на столичния район Средец Трайчо Трайков обяви в социалните мрежи, че възнамерява да започне процедура по преместването на паметника. Бившият здравен министър и председател на консервативното обединение на десницата Петър Москов също поиска демонтаж на монумента чрез писмо до кмета Йорданка Фандъкова и столичния общински съвет. В него пише: В тези дни на пряка военна агресия на руските политици, съществуването на този войствен колос е израз на потъпкване на българския национален дух и унижение на гражданското достоинство на всеки софиянец. Още през 2020 година общински съветници от Демократична България внасят доклад за преместване на паметника. За много хора този паметник е обиден, тъй като той е всъщност символ на тоталитарния режим. 1993 година местния парламент изразил волята си да бъде демонтиран на този монумент. И след толкова години вече е крайно време да погледнем истината в очите и да кажем, нали, че свободата не е робство и робството не е свобода. През 2014 година столичната община провежда социологическо проучване за съдбата на паметника на съветската армия, което показва, че стотици хиляди софиянци подкрепят демонтирането му. А през 2018 година експертиза доказва, че монументът е в лошо функционално и техническо състояние. Реални действия по ремонт и обезопасяване обаче не са взети. За тази събота Габриела Андреева.